Добро утро, Европа продължава. Ден след като кабинета Денков предаде властта, на гости ни е Юлиян Попов, бивш министър на околната среда и водите вече. Здравейте, господин Попов. Как се чувствате ден след освобождаването на поста? Добре. Много добре. Много добре. Това е интересно, защото отвътре... На мен ми е интересно да ни разкажете как отвътре ви изглеждаше това управление. Защото Министерството на околната среда и водите не е близо до Министерството на вътрешните работи, но така или иначе скандал има. Това поставя ли петно на цялото управление? Не мисля, че поставя петно на цялото управление. Нашето правителство, моето впечатление е, че работеше изключително добре. Разбира се, аз бях много фокусиран върху собствената си работа и собственото си министерство, но отношението между министрите, целият процес на Министерския съвет вървеше много конструктивно. Академик Денков е така изключителна фигура от гледна точка на така успокояване и балансиране вътре на всякакви динамики. Хората бяха много ангажирани. Постигнахме страшно много неща. По отношение на вътрешното министерство, наистина аз не съм го наблюдавал, извън това, че ние имахме много тясна работа по отношение на престъпления срещу природата. Те създадоха един отдел за престъпления срещу природата, който е изключително важен. Развихме много неща с този отдел. Започнахме съвместни акции, направихме цяла методика за действие и така нататък. Тоест, бих казал, ако трябва да го определя с една дума, че беше много работно правителство, което отхвърли страшно много работа, която беше така затлачена в годините. Това е вашата оценка, защото оценката на президента беше друга, както видяхме. Това политически атаки ли са? И можеше ли ротацията все пак да се осъществи от вашата камбанария? Какво казвате? Мене като ме питаха какво става с политическата криза, аз винаги отговарях ми, нямам време да гледам телевизия, така че не знам. Нямах много наблюдения върху самия политически процес, защото това беше много особено правителство. От една страна това беше правителство на една коалиция, или каквото искате да го наричаме, сглобка или не коалиция, но то си беше правителство на коалиция. От друга страна, в самото правителство имаше много малко политически фигури. Така че имаше една много голяма, една дистанция между политическите процеси и динамики и самата работа на правителството. Затова на мен ми е много трудно да кажа от чисто политическа гледна точка, какво е можело, какво не е можело. Тоест нямам вътрешно сериозно наблюдение, много по-различно от това, което гражданите и зрителите имат. Добре, какво е вашето гражданско наблюдение? Мисля, че можеше, да. И мисля, че беше отговорно от страна на всички да положат всички усилия, за да се случи тази ротация, защото хората не искат нови избори и предполагам, че това нежелание за нови избори дори ще се отрази на резултатите на следващите избори. Просто доста хора вероятно ще гласуват с досада, други ще гласуват с въобще нагласи, които не са конструктивни. Тоест няма да гласуват, аз гласувам за вдигане на данъците или за по-висока или ниска скорост на магистралата или за повече пари за училищата, ще гласуват с такива задържащи и негативни емоции. А кой саботира този процес на ротация според вас? Имате ли отговор на това? Трудно ми е да кажа. Според мен не е саботиран, а по-скоро в самото начало на това правителство и още преди правителството да се формира, както всички знаят, самия процес на взаимодействие между ППДБ и ГЕРБ не беше договорен като процес и правила. Тоест, нещата ставаха малко спонтанно и това не даваше възможност за много конфликти, които бяха неоснователни. Разбира се, има много основателни конфликти, но на чисто процедурно равнище нещата бяха разбутани. И това вероятно допринесе, но сигурно има други причини. Господин Попов, бившият премиер вече Денков в интервю за Financial Times каза, че корупцията е свалила това управление. Вие като министър, който беше начело на едно много интересно и важно министерство, усещахте ли такъв корупционен натиск върху вас? Върху мене не чак толкова. Разбира се, корупционен натиск съществува постоянно.
Нали, не... Този въпрос... Ето, има... например, забранихте строежа на дюните. Едно много важно ваше решение. Предполагаме, имало съпротива и то голяма. Да, да, тя продължава, защото... Всъщност, борбата срещу корупцията, тя е един постоянен такъв процес и се води на различни равнища. На мен ми е трудно да говоря за някаква мега корупция в момента. Възможно е да има такава динамика. Моят опит и опита на моите колеги беше битката с корупция на средно равнище, с непрекъснат натиск от кой ли не. Всякакви фирми, асоциации, индивиди, особено в сферата на отпадъците. Това е невероятен свят, нов такъв и корупционен, и търговски свят, който натиска сега се формира. Натиска за какво е упражняван? Натиска е за най-различни промени, за закони, за наредби, за разрешения и така нататък. И въпросът е доколко се подаваш на тази корупция. И доколко се подаваш на този натиск. Ние не се подавахме на натиска. И според мен, така, културата и поведението на цялото министерство беше постоянно да се противопоставя на този натиск във всички точки. Сега, не мога да твърда за всеки един казус какво точно е станало, но това ни беше подхода и той беше успешен. Можете ли да откриете някой случай? Някой, който така, случай, който е особено знаков? Ако открия някой случай, веднага ще тръгна по разни разследвания, обвинения и така нататък. Вие предавали ли сте тези, например, сигнали? Да, аз съм подавал сигнали до прокуратурата, но общо взето може да се справиш с натиска директно. Нали? Идва някой и казва... Те винаги имат някакви обяснения. И тези обяснения звучат изключително почтенно. Знаете ли, всички са срещу нас, трябва да бъде, наредбата трябва да бъде не така, а иначе. И тогава разговаряш със своите колеги, с експертите. Освен това е много добре да се сблъскват различни лобистки интереси. И е въпрос на оценка след това, да не допуснеш един и друг интерес да навлезе и да реши нещата. За тези 9 месеца, кое можете да сложите пред скоба? Методиката за дюните е голямата ви победа, както вече го отчетохте. Много неща. Методиката за дюните наистина беше много важна. Накрая... Всъщност няма да се строи на дюните. Можем на дюните по принцип да, не да, се да, строи. Да, обаче виждаме какво се случва в действителност. Да. Проблемът е да се дефинира кое е дюна, кое не е дюна. Някои експерти използват един израз дюнна слепота. Нали? Хора отиват, експерти, като говорим за корупция, точно този тип експерти, седат пред една дюна и казват, не, това не е дюна, това е очевидно земеделска земя. И затова методиката е изключително важна, защото тя определя по един безспорен начин, кое точно е дюна, кое не е дюна. Тя методика има, ама тази дюнна слепота, ще може ли методиката да я пребори? Да, може да я пребори, защото методиката е много ясна, тя е международно призната, оценките, международните оценки за тази методика бяха много високи. Съответно очакваме научни статии да се появят на базата на тази методика в международни списания и така нататък. Това беше едно нещо. Разбира се, едно от последните ми решения беше признаването на защитена зона Камчийски пясъци, което е най-големия дюнен комплекс, което е допълнителна защита и на дюните, и на пространството около тях. Разбира се, свършихме и много други неща, свързани с националните паркове. Направихме голяма стъпка да извадим разните АТВ-та и мотори от там. Нали? Но битката продължава. Също, останаха ли по Черноморието съмнителни обекти по дюните и какво ще е тяхната съдба? Каваците е място, където се води голяма битка, защото там група собственици са се обединили и правят невероятни неща, за да обяснат, че тези дюни не са дюни и така нататък. И това е битка, която продължава. Има и разни служители, които не наши. Помагат или? Които помагат на този процес, но аз съм сигурен, че той ще бъде спечелен през тази методика. Но дюните и методиката е едно от много-многото неща, които Софийските реки също се захванахте с тях и много беше интересна тази тема. Защо точно Софийските реки? Всъщност идеята за Софийските реки тръгна от Разград. Тъй като в Разград имахме един много интересен казус с оплаквания от миризми с моя заместник, който е Петър Димитров, който сега е министър на околната среда. Отидохме заедно с много голям екип
за да разберем каква е ситуацията в Разград и да създадем един вид методика за действия срещу миризмите. Между другото, доклада за миризмите е друго голямо постижение, което имаме, защото това е много сложен въпрос. В Разград се оказа, че миризмите са до голяма степен свързани с изливания, заустрания в реката. Това, което направихме в Разград, доведе и до изчистване на реката. Оттам се появи идеята, че градските реки трябва да бъдат много чисти. Ще остане ли всичко това само в рамките на тези 9 месеца или смятате, че ще бъде продължено и ще видим нещо? В Разград нещата са приключени. Не мирише. В София аз вчера, всъщност след като Петър Димитров ние си разменихме ролите, заедно ходихме с изпълнителната агенция да вземем проби от Перловската река. И? Ими сега те се обработват самите проби, но в неделя пък хванахме риба в Перловската река. Тоест има живот? Има живот. В горната част на Перловската река има живот. Мряна. В долната част, където е много замърсена, също има малко живот. Но е... Перловската река е една от многото реки на София и аз се надявам, че тази инициатива, тя захвана много хора. Ще е необходима сериозна работа и от... имаме подкрепата също на София. Ето я Перловска река, нали? Ага, да. Е, сега как да изглежда това нещо, че да бъде европейско? Бетона трябва да се разбие и да се махне. Да, ето виждаме там една турбичка или какво плува. Турбичките не са проблем. Проблеми са битовото замърсяване, заустрания, да. Нали, такива, изливане на битови води, туалетни на практика. Това е едното и другото са тежките метали, които са или от индустриални замърсявания, или от неправилен строеж на улици, които изливат държавната вода директно в реката. Това не трябва да се прави, защото те събират тежките метали от пътя и ги изливат вътре в реката. Господин Попов, имаше едно поредни данни, че март е бил най-топлият в историята от Гренландия до Антарктида. Климата е ваша тема. Температурите са малко по-различно нещо от климата, но въпреки това, натам ли вървим към едно... Да. Глобално затопляне, на което трябва да свикнем. Между другото, цялата инициатива с реките е много свързана с това, защото една малко по-различна архитектура и дизайн на реките, по-естествен, ще доведе до охлаждащ ефект за града, защото градовете се загряват много повече, отколкото неградските райони. Да, климатичните промени са факт. Те са в огромната си част предизвикани от човешка дейност. Няма особен спор, освен във Фейсбук, по този въпрос. Едно от големите ни постижения е, че ние привличаме основната годишна конференция на междуправителствения панел по климатични промени в София. Това ще бъде края на юли. Това ще бъде най-голямото научно събиране в историята на България на практика. Това е IPCC, този панел. Са 600 учени и представители на научни общности, които се събират и решават какъв да бъде, как да се формира следващият доклад за климатичните промени. И на основата на този доклад пък се изграждат всички климатични политики на световно равнище. Въобще това, което направихме за климата, включително вътрешна структурна промяна в Министерството, да създадем главна дирекция за климата, която е два пъти по-голяма от предишната дирекция, за мен е, може би, най-голямото постижение. Но така не, че казвате, трябва да свикнем с затъпващото се време. Не толкова да свикнем, това, което думата, която използваме, е адаптираме. Тоест, адаптацията е малко по-активен процес. Да речем, промяна на реките, промяна на изграждане на инфраструктура за противодействие на наводнения, справяне с горещини и така нататък. Също ние трябва да адаптираме начините, по които строим. Примерно във Франция има един такъв принцип, че всеки един път, който се строи, се строи с оглед на повишаване на глобалната температура с 4 градуса. Да. Това означава
противодействие или устойчивост срещу много-много екстремни климатични явления, не просто, че 4 градуса по-топо. С какво ще се занимавате сега? Тази конференция ми казахте, че вие ще бъдете основният двигател в нея, но като цяло... С тази конференция и с, надявам се, с българското участие на следващата климатична конференция в Азербайджан, която трябваше да бъде в България, но Русия ни блокира. Със сигурност ще се занимавам с климатичните политики, енергийна сигурност, климатична дипломация, това с което се занимавах по-рано, но няма да изостава Софийските реки и градските реки на България по принцип. Благодаря ви. Благодаря. Юлиан Попов, следват новините.